тренираш здраво, храниш се добре, спиш по 7-8 часа на вечер и все пак си изпаднал в платото в залата. Ами, и аз бях така преди 2 години. И затова преди 2 години се зарових в заешката дупка, за да видя какво и къде мога да оправя в нещата. И тогава всъщност попаднах на нещо много интересно. Или така наречените пептиди. Те се използват от десетилетия на Запад и най-вече в САЩ от професионални и от не толкова професионални атлети. Защо пептидите? Аз смятам за мен, че те са по-добрия избор, отколкото стероидите. По-щадящи са здравето и според мен са много по-добрия избор и много по-добрия вариант. Но това е когато вече имаш фундамента от тренировки, храна и сън. Тогава те могат да усилят нещата много по-добре. Какво представляват пептидите? Накратко, това са майсторите на твоя строеж. Ако приемем, че тялото е един строеж, чрез храната и тренировките ние доставяме достатъчно материал, с който да бъде направен този строеж. Или така наречените тухлички. Но тези тухлички те не могат да се наредат сами. На тях им трябват майстори, които да могат да наредат тухличките. Или тук ще кажем, че пептидите всъщност са сигнал, който да закара определените макро- и микронутриенти до определеното место, където трябва да бъде обезпечено енергийно и пластично тялото. Затова аз като нутриционист и помощник сенсей в школата по джудо, преди 2 години исках да извада още по-голям капацитет от тялото си. Също така и дълго време ме тормозеше контузия в рамото. Пробвах какво ли не и тогава реших, макар и скептично, да се зарова в дупката на пептидите. След време, след проучвания и четене, разбрах, че всъщност те могат да ми помогнат. И така всъщност избрах първия си пептид. Но тук искам да кажа още нещо, че всъщност избора на пръв пептид е много важен. Важен е от гледна точка на това, че ти трябва да подбереш много внимателно това, което ще избираш. И това ще е нещо, в което ще си говорим в този канал. Как да избираш първия си пептид, защо, ако вече си избрал, защо си го избрал, как го приемаш и всичките тези неща, като дозировки, как да се смесват, как да се приемат пептидите, кога са подходящи, кога не са, кой пептид кога е подходящ. Използвал съм много пептиди през последните 2 години и ще разкажа моя опит и това, което аз съм изпитал върху себе си с тези пептиди. И ще разкажа някои от моите протоколи. Нека да не се плашим от думата протокол. Протокол е просто една думичка, която всъщност описва карта, която всъщност може да те закара от точка А до точка Б по определен начин. И все пак да не забравяме, че всъщност това не е медицински канал. Тук няма да слагаме диагнози, нито да правиме лечения или каквото и да било друго. Просто ще дадем картата, по която ти да вървиш, но за да извървиш този път, трябва задължително да бъде изминат с твоя преглеждащ или лекуващ лекар, ако в момента имате такива заболявания. Така че оставям сега до тук цялото нещо. Ще разберем в следващото видео кой е бил моя пръв пептид, защо съм избрал него, какви са ми били поводите да избера него. Ако ти все още не си избрал първия си пептид, може да оставиш коментар кой и защо би избрал. Ако вече си изпробвал първия си пептид, може да напишеш кой пептид и защо си го избрал, какъв е бил проблема, отстранил ли го или не го е отстранил. И можем да направим една страхотна дискусия в коментарите, кой, кога, как и защо. А в следващото видео, пак казвам, ще обясня кой беше моят пръв пептид, защо бях скептично настроен към тях и как моето мнение във времето се промени. А сега те оставам до следващото видео. Чао!